Здравейте, уважаеми зрители! Отново сме заедно в минутите на предаването след първите 7 по Movie TV. Всяка година на 22 април се отбелязва Международния ден на Земята. Целта е да привлече вниманието на хората към замърсяването на природата и да популяризира екологичния начин на живот. За първи път денят се отбелязва на 22 април 1970 година в САЩ и Канада. През 1990 празникът е обявен за международен, а България е една от първите страни, присъединили се към тази инициатива. Проблемът за екологичното възпитание на децата е много актуален днес. В съвремието ни се наблюдава отдалечаване на хората от естествената природна среда. Все повече се обездвижваме, а силната индустриализация се отразява неблагоприятно на всички, особено на децата. Основната цел на екологичното възпитание е формиране на правилно отношение на човека към природата, към протичащите в нея процеси и явления и използването на нейните ресурси разумно и ползотворно. Човекът е част от природата и неговото съществуване е зависимо от околната среда. Семейството е първото и най-подходящо място за създаване на положително отношение към природата, към нейната красота и изграждане на начални умения и навици от децата за нейното опазване. Имам болки в корема или коремът ме боли. Повечето родители са чували подобни оплаквания от децата си. И докато епизодичните болки в корема са нещо нормално и разпространено сред децата и юношите, много от тях изпитват болки ежеседмично. Функционалната коремна болка засяга 30% от децата в училищна възраст и е най-често срещано състояние, с което се сблъскват общопрактикуващите лекари и доболничните педиатри. Нарушението функционална коремна болка води до влошаване на качеството на живот на засегнатото дете, което може да се отрази неблагоприятно и на цялото семейство. То е свързано с повишен брой отсъствия от училище и съпътстващи психически нарушения, като депресия и тревожност. В цяла Европа стартира нова здравна кампания с цел да се повиши осведомеността за функционалната коремна болка при децата. Според специалистите по детска гастроентерология, хепатология и хранене, това е недостатъчно обслужвана област в медицината и следва да й се обърне сериозно внимание. И ние, като здравна телевизия, за да обърнем специално внимание на този проблем, сме поканили в студиото професор Ружа Панчева от катедрата по хигиена и епидемиология към факултета по обществено здравеопазване на Медицинския университет Варна. Здравейте, професор Панчева! Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че приехте тази покана, тъй като става ясно, че този проблем е често срещан, но има какво още да се проучва и от страната на специалистите, и от страна на родителите, които пък са наша аудитория в предаването след първите 7. Да започнем с това. Какво представлява функционалната коремна болка? Всъщност, функционалната коремна болка е един термин, който се е развил във времето. Както казахте, в областта на детската гастроентерология, хепатология и хранене през последната година се говори доста много по тази тема. И това е свързано с нейното неразпознаване. Терминът е въведен още преди 30-40 години, когато за първи път се говори за така наречените Рим-1 критерии. Те във времето са се развили и са стигнали до Рим-4 критериите, които цитираме напоследък. В момента се счита, че функционалната коремна болка е коремна болка в детска възраст, при която като цяло няма някаква сериозна медицинска причина и е по-скоро състояние, отколкото заболяване. Причината да се говори толкова много по тази тема напоследък е, че всъщност това е една от основните причини, поради които децата не посещават училище, имат нисъко качество на живот, свързано е с определени икономически разходи и като цяло променя живота на семейството като цяло. Тя е доста разпространена и възбужда притеснения и така тревоги при доста семейства.
Кои обаче са симптомите и как можем ние като не специалисти, но родители на деца и подрастващи, които можем да определим, че тази болка не е онази обичайната, при която децата ни се пресвиват от болки в корема? Има ли разлика при симптоматиката между двата вида болка? Стана ясно, че едното е състояние, не е заболяване. Точно така. Значи има някои рискови фактори или пък фактори, които да пренасят за по-тежкото или по-продължително или по-често проявление. Така, например, момиченцата страдат по-често. Също така в семейства, в които има повече напрежение, психически стрес, майката или по-рядко бащата е в някои депресивни преживявания, изгубила си работата или пък просто има едно по-високо ниво на притеснение като цяло, а както и когато при децето има такива притеснения. Това са обикновено децата, които по-често страдат. При тях се появяват едни спастични болки, коликообразни, много често около пъпа, обичайно е през деня, понякога е свързано с храна, понякога не е свързано с храна. Може да бъде съпроводено от главоболие, от мускулни болки, болки по ставите, понякога от гадене, оригване, хълцане въобще. Това е едно доста многообразно състояние. Важно е обаче да се обърне внимание, че има поредица от симптоми, които са алармиращи и които при това състояние ги няма. Такива, например, симптоми са продължителната диария, загубата на тегло, кръв в изхожданията, различни лезии, уцерозни в устата, анални промени при децата и други така наречените червени флагове симптоми. Също така обръщаме внимание и доколко в семейството има по-тежки заболявания на храносмилателния тракт. Това е и причината, поради която, когато се съмняваме за такова състояние, а пък и по принцип в педиатричната практика, разпитваме доста детайлно семейството за това какви заболявания е имало или има по-настоящем в него. Да върна пак топката в полето на семейството. Как може и по-скоро какво може майката или родителите, които се грижат за детето, да направят, за да при първоначален поглед да определят дали да дадем съответното лекарство, което веднага ще премахне коликите или подуването в корема, или по някакъв друг начин да се опитаме да облегчим състоянието на децата ни? Истина е, че се правят различни проби от семействата да се облегчат тези оплаквания и те са обикновено приложението на различни суплементи, хранителни добавки или пък медикаменти, които са изпитани за семейството, каквито са, например, спазмолитици, болкоуспокояващи, антипиретици, средства. Това наистина в общия случай може да се приеме като някаква първоначална стъпка, но рецидивира ли тази болка, появява ли се частичко, а по определение функционалната коремна болка се появява поне 4 дена от предшестващите 2 месеца. Има ли подобни оплаквания, би било редно да се сподели с личния лекар, евентуално ако трябва да бъде насочено детето към специалист. Защото поредицата от други симптоми или други въпроси, които да доизяснят състоянието и евентуално да направят така, че специалиста да успокои семейството, зависят наистина и от този преглед. В предварителния разговор с вас, професор Панчева, а и в специализирани издания става ясно, че дори педиатрите в доболничната помощ също срещат някои затруднения при диагностицирането на тази болка, на това състояние. А какво би могло да се направи? Как самите специалисти, лекари биха могли да отсеят заболяването от състоянието? Действително понякога има затруднения, и това е причината, поради която говорим през последната година и особено през последния месец толкова много. Европейското дружество по детска гастроентерология, хепатология и хранене инициира поредица от събития в повече от 20 страни в Европа, в които да обърнем внимание, че това е често състояние и трябва самите ние като лекари да обърнем внимание, че трябва да насочваме позитивно семейството, когато няма алармиращи симптоми. Знаем, че при децата, при които има функционална коремна болка, около 50% от тях имат някои психологически особености, които предразполагат.
личните лекари познават семействата, с които работят. Биха могли да обърнат внимание на тези елементи, ако наистина няма алармиращи симптоми, преди да насочат детето към по-специализирани консулти. Оказва се, че когато говорим за самото лечение и контрол на функционалната коремна болка, действително подкрепещата среда, психологическия комфорт за семейството е изключително важен. Споменахте, че това е една мащабна инициатива в всички европейски държави. Има ли опит, който вече е натрупан по темата и който можем да почерпим ние в България? Да, всъщност има доста публикации. Дори има такава група, която е отдала доста от научното си време на оценката на различни симптоми, които съпровождат функционалната коремна болка. Ръководителят на тази група към Европейското дружество по детска гастроентерология, хепатология и хранене е професор Марк Бенинга. И ние направихме в България такъв уебинар на 8 април, на който поканихме лични лекари, педиатри, детски гастроентеролози. На тази среща ние споделихме доста от нещата, които професор Бенинга ни предостави като една специално за случая приготвена презентация. Тази презентация с нейните детайли вероятно ще я качим на сайта на Българското дружество по детска гастроентерология, хепатология и хранене, така че биха могли както специалистите, така и родителите да обърнат внимание на някои основни акценти. В началото на разговора споменахте и се обединихме, че функционалната коремна болка всъщност е по-скоро състояние, която се подсилва, може би, или подхранва от чисто психологически фактори. Означава ли това, че вие, педиатрите, специалистите по гастроентерология, трябва да работите в тесен контакт именно с детските психиатри? Прекрасен въпрос, благодаря ви за това. Както за все повече неща, повече състояния и заболявания, към които имаме отношение и до които се докосваме, става дума за мултидисциплинарни екипи, така и в случая става въпрос за това. Като започнем от детски гастроентеролози, специалисти по хранене и диететика, педиатри и лични лекари, можем да се насочим също към логопедите, които не само помагат на децата да проговарят и да произнасят правилно някои буквички, но те помагат на децата да имат една по-зряла моторика в устната кухина. Те помагат на децата да имат по-ефективни дъвкателни движения, по-ефективно гълтане, което да намали шанса необработена храна да попадне в стомаха и това също да допринесе за функционалната коремна болка. Психиатрите да, обязателно, това е много важна група от специалисти и особено психолозите с техните по-специфични подходи, включително хипнотерапия, поведенческа терапия, които се оказват, особено на Запад, че са изключително важни. Ако трябва да кажем, кои от подходите най-много биха могли да помогнат на дете с функционална коремна болка, то е психологическата подкрепа и също някои хранителни корекции, които допринасят за комфорта на храносмилателния тракт. Има ли възрастови периоди, които вече са отделени, в които най-често се проявява функционалната коремна болка? Тези възрастови периоди не са точно фиксирани, но те като цяло са около периоди, в които има повече стрес при децата. Както, например, тръгването на училище, около началото на менструацията, началото на пубертета с изживяванията при децата и допълнително психологическия стрес, който може да има в семейството. Всъщност, оказва се, че всичките тези психогенни причини имат значение за моториката и комфорта на храносмилателния тракт. Заради това и Рим 4 критериите, за които вече стана дума, вече се наричат критерии на дисфункцията мозък-храносмилателен тракт. И това заглавие, което преди беше подзаглавие на Рим 4 критериите, вероятно ще стане истинско заглавие на следващото издание на критериите Рим 5, което очакваме след 1-2 години. В края на краищата храносмилателният тракт има много фактори, върху които влияят върху него. Било то микробиотата, било то различни хранителни вещества, било то просто една нарушена моторика и предразположеност на детето да възприема нормалната функция на вътрешните органи като една дисфункция, нарушена функция. Говорим за мултидисциплинарен подход при лечението или контролирането на това състояние.
околната среда, действителността, в която живеем ние, съответно и нашите деца, дали не са сред водещите фактори да се появява това състояние при деца и подрастващи? Целият този стрес, свръхамбицията от всякъде, дали това също не е един фактор, който натежава за появяването? Със сигурност има такъв момент и една от причините е точно тази, да се обърне внимание на други фактори, които не могат да намалят ефекта на стреса в околната среда, като например физическата активност при децата и съответно начинът на хранене, който е малко по-близък до здравословния и природния, с по-малко обработена храна, която също носи своя отпечатък от околната среда. Но имайте предвид, че има и някои допълнителни моменти в развитието на детето, което също може да предразполага към подобни нарушения, а именно при преждевременното раждане, различните сондови хранения, които са свързани с малко по-агресивен начин, по който така се манипулира в устна кухина и горния отдел на храносмилателния тракт. Т.е. има някои обективни неща, които също увеличават риска за тези състояния. Тоест няма нищо категорично, но все пак минимален е процента, в който функционална коремна болка да не се появи при деца или подрастващи. Да речем, че около 50-60% от децата, които консултираме в детските гастроентерологични кабинети, които се появяват с коремни болки, страдат всъщност от функционална коремна болка. Това е значимостта всъщност на проблема. И ако пък излезем извън тези кабинети и говорим за училище, може да се каже, че около 20-30% от децата са имали период, в който са страдали от подобни нарушения. Понякога във връзка с изпитвания, понякога с така субективно усещане за провал, понякога във връзка с свръхочаквания от страна на родителите и други психологически особености. В тази връзка, професор Панчева, какъв би бил вашия съвет към родителите на деца и подрастващи? Все пак да минимизираме и да можем да контролираме това състояние, функционалната коремна болка при деца. Какво мога да посъветвам? Да си обичаме децата, такива каквито са, да не ги свръхстимулираме, да им помагаме да преодоляват препятствия, да знаем, че те са част от нас, и да смятаме, че нещата, които те са направили с усилие, трябва винаги да бъдат възнаградени. Благодаря ви, професор Панчева, за този разговор. Със сигурност сме били полезни на нашите зрители, родители на деца и подрастващи. Но преди да закрия предаването още нещо, става ясно, че този проблем е до някъде и психологически. Както казахме, трябва да работите в колаборация. Нека да посъветваме родителите да не спират с лечението на това състояние тогава, когато разберат, че не е нещо като язва или други проблеми в коремната област, защото? Защото контакта с специалиста и доверието към него помага се преодоляването на тези състояния, дори и с цел да дренира напрежението, което се натрупва от това състояние. Благодаря ви, професор Панчева, още веднъж. И аз ви благодаря. Дано да сме били полезни. Уважаеми зрители, с това завършва днешния епизод на предаването след първите 7. Бъдете здрави! Останете с програмата на MovieTV, телевизията на Медицинския университет Варна.